Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието, днес ще тунинговаме една доста интересна, поне за мен, кола. Кола, която доста наподобява моята. В играта нейното име е Obey iWagon. Иначе казано това е Audi e-tron 2018 Jeep, на който основният стил в играта е взет от кюпетица. Преди обаче да го купим и да го тунинговаме, искам да завъртя колелото на късмета, за да видя дали ще спечеля този голф. Често казано ми е все тази предпочитам RP, но не бих отказал и колата. Няма да има кола за мен. 30 000 долара. Супер. Няма го погледнете той голфче. Топ е направо. Да, преди да започвам с тунинга, ако искате още подобни епизоди, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22 за отстъпки в OZON.BG. И разбира се, днес в 16.00 съм на жива Facebook страницата ми, линк към която ще може да откриете долу в описанието. А сега идваме тук и да намерим колата. Опаля, ето я. 1 700 000. Ще я поръчам в черно. И... често казано, вече не знам кой гараж къде ми е. По-къса е от моята, тъй като е Q5 версията, поне по дизайн. Но според мен изглежда наистина впечатляващо. А това, между другото, е последната кола, която тунинговах. Ау! Жалко, че не е толкова бърза, колкото изглежда. А, нещо, което много се надявам сега на тази кола, километража да и се вижда, за да видим колко е реалният топ спид. Тестван от нас, а не просто от информация в интернет. Опала, получихме съобщение, че е доставено. Да отидем до гаража, който е буквално ето тук. Уля-ля. Ето го. А мои коли ли са? За тази съм сигурен, защото помня, че я тунинговах. Ама за тия тука не съм много сигурен. Мали това колко мъничко изглежда? Както казах, електрическо е. Няма абсолютно никакъв звук. Дори при палене би трябвало. Да, чува се само едно штрак. Стоповете отзад са му брутални. И фаровете също, мале с това червеното отстрани. Може би едни от най-яките фарове, които съм виждал в GTA. Така. Сериозно. Rockstar, сериозно! Сложили сте ми радио и управление на климатроник. Който климатроник тук определено липсва. Така като гледам си е просто обикновено парно. Части все едно са взети от Opel Astra, моля! И километража, разбира се, не се вижда. И е обикновен. Мога ли да попитам какъв... тук що си купих колата и вече някой ми издрънка. Оу, имаме панорамен таван. Добре, това ми харесва. Набира изключително бързо. В момента не знам това километри или мили са. Трябва да са, или предполагам, не знам, пише, че съм на 120 в момента. И това като гледам и е топ спида. 125 може да са и километра. Ама не вярвам, не знам, много малко са ми. Така, от 0 до 100. Мисля, че тук това ни касае повече, защото е електрическа. Не можем да търсим топ спид. Търсим ускорение. Така. Което от 0 до 100 е 3,76. Да направим повторен тест. Само тази кола да се разкара. Мисля, че на другите коли 4x4 не работи така. В смисъл, колата набира на място. Вижте километража. С 125 съм. 150. Аз преди не тръгнах от 150, аз преди тръгнах от по-малко, защото мислех, че нещо километража бъгна. Така. Една секунда само, че ми трябва по-хубава права. И да бъде равна. Така. Добре.
Само ме страх гумите да не се спукат. Така. Започваме. Стигаме до 150. Старт! Едно и също е, често казано. Ускорението е наистина впечатляващо за джип. Защото сме свикнали обикновено джиповете, които са вкарвани в GTA, имат наистина бавен старт. Така. Сега е време да го тунинговаме. Тук имам ребла и някакви други коли. Дали колите ми вече надвижават 100 броя? Имаше някакъв бък с анимацията на вкарване. Така. Армър на 100%. Спирачки и тях, разбира се. Бъмпари. Така. Добре. По-голяма решетка. С вторият свят. И Competition бъмпър. Що и Competition и този са почти еднакви. Добре, слагаме него. По-изчистен и по-голяма решетка. Така. Имаме това, което изобщо не ми харесва. Оооо! Това определено ми грабва вниманието. Мех, това не ми харесва. Не ми харесва. Това много наподобява стоковото. Затова по-скоро ето това. Така. След което имаме капак. На електрическа кола такъв капак нещо не ми ходи. Че аз си го представям по-скоро с... с нищо. Или ето така само. Колкото да има нещо. Ама не, пак става някаква нереална. Кой нормален би си сложил на електрическа кола нещо на капака? Никой. Клаксон не пипаме. След който светлини, разбира се. Ксенонови. Неони. Мале, неони от кога не съм добавил. Айде, понеже електрическа, може да го направим, че има неони. По принцип, ще ги оставя бели. Ето така. Ливари. Да видим какви ливарита има тази кола. What the hell? Това прилича на кола, която е на моден дизайнер. Но нещо ми идва too much. Това не изглежда зле. Прилича на кола, която би карала скьор на зимен курорт. Защото знаете, че на тях им дават някакви такива коли, с които да ходят. И после ги връщат. Турбо. Добре. Добре. Само, че цветовете не ми харесват. Кисама. Japanese beer. Сериозно ли? Реклама на японска бира. Скотки. Но стои добре. Айлаген. Това е оригинално. Айлаген аут. Че какво има тука на той аут? То няма нищо на това ливари. What? Legendary Motorsport. При положение, че дори не се продава там. Много интересно. Колата я взех от друг магазин, не от този. Разбира се, няма как без такива. И често казано, аз и мисля, че това тука ми допада най-много. So, останалите са ми... И това не е зле, ама твърде шарено. Това също, но не знам дали тези лини биха могли да се променят. И за това ще оставим ето това. След което отзад номера, разбира се, черно с жълто, пребоядисване. Дали мачта отива на тази кола? Ау, това горе е било вторият цвят. Има само 20 матови цвята? Интересно. Честно казано, много се чудя между бяло и черно. Но по-скоро ще избера бялото, защото отваря повече колата. Втори цвят, отново мат. А! Моля? Вторият цвят променя вътре колата? Но не и отгоре?
Чакай малко. Искаш да ми кажеш, че това нещо отгоре е от ливарито? Окей. По принцип и така не изглежда зле, ама има няколко малки детайла, които не ми харесват как стоят. Много, много лошо. Почти не се забелязва никаква разлика. Има я. Чертата определено се вижда. Но изглежда като релеф. И не се забелязва толкова. Еми, ще бъде сиво. Просто ме кевят надписите. Някоя... Ще я правим JDM кола. Спойлер. Добре. Веднъж да не са прекалили със спойлерите. Айбо Едисън, Карбонов. То така или не, че си го има и не може да се махне. Ето това, Карбонов, въпреки че не виждам как това е по някакъв начин карбон. Поне отдалеч не си личи. Окачване. Тъй като ще се стремим да има максимално добро ускорение. Ще я свалим надолу, Competition. Харесва ми, че най-после са сменили имената по някакъв начин. Така. Сега да видим кои гуми ще бъдат най-добри за нея. Ще използваме съв гумите. Каква е тази разлика, бе? Майко, то в тия гуми няма никакъв въздух почти. Доста малък избор са ни оставили от страна Джанти, 21 само. Е така, мога да го сложа само че розово или не, по-скоро червено. То си изглежда нещо подобно на това. Да се съчетава с текста. Тайер дизайн ето така също. Прозорците тъмни. И сме готови. Електрическия саунд. Да, определено отвън разлика в цвета почти не се забелязва. Прозорците обаче не са толкова затъмнени, колкото си мислех. Нещо не ми изглеждат много затъмнени, плюс че задният прозорец отвътре, като го гледаш, не изглежда по никакъв начин затъмнен. Така, все пак отбелязвам, фаровете са нещо, което най-много ми харесват в тази кола. И аз сега да видим как е на ускорение след сложен нов двигател. Тук по инерция съм направил един сериозен пропуск и става дума, че изобщо не забелязах, че са премахнали опцията за тунинг на двигател. Все пак направихме подобрения по окачване и други неща. Се очаква да има някаква разлика в колата, така че нека видим. Накъде да я тествам, някъде къде е равничко. Я дайте да скочим до пристанището, там има равна площ. А, ето тук е идеално. Няма буквално никаква разлика. Даже я усетих като по-бавна. Пробваме отново, само че без търкане на гуми. Старт! Така. Неп, няма никаква разлика. Добре, да пробваме с търкане на задни гуми само. Тегляме. Така беше съвсем малко по-бързо, но и на курът може би изигра някаква роля. Я да промето тук. Последен път. Старт. С търкане на задни гуми е по-бързо. Тук имаме цели 20 десети разлика. И набирането от 0 до 100 е за 3,41 секунди. Хубава кола, но според мен Rockstar не се обърнали на важни детайли по колата. Не знам защо са отвън се направили добре. Ливаритата са 50 на 50 бих казал. Ама отвътре колата изобщо не е това, което трябва да бъде. Значи нещата, които са сложили по нея в момента вътре, често казано, мисля, че дори са по-тежки и по-трудни за направа, отколкото просто да бяха сложили една мултимедия, както в други колима. И най-вече километража и оборотомера да бъдат електрически, защото за електрическа кола много странно решение.
от тяхна страна. Та да, хората, тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се тюнинга да ви е харесал. Ако е така, искате още подобни, може да напишете първо. Я желаете да е следващата кола. И разбира се, да щупите лайк бутона, за да ми покажете, че искате още подобни видеа. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.